Резвайте, бе. Гачи, хубавото рисунко. Не, я таковите. Не, я таковите. Може някой да дойде? Може, виж. Резвай. Опа. Дай да го разбием. Гледайте отзад да не дойде него. Тук се чу там, бе. Изволи, бе. Аз да вземем, ще го пиша така. Гледай какво. Вземи си го. Тук не бехме. О! Малко. Това ще го свърши. Да, бе. Го свърши това, че ще ме носа. Там по-не защо? Брат, аз съм въвел по гори. А къде има вълни, там по-не место по-место. Не знам защо. Я хванете. Фани. Снимай го през. Не така, бе. Чакай си, бе. Има коли, бе. Вижте. Къде коли, бе? Дори разбих и вратата. Не. Няма, се. Аз да разбих двойно. Един, две такива, един, две. Ако бъде не го изгубих, тя преди да говори. Не, първо, така се отделявам и питам, какво е стабил, ако ми каже, ева ти тук да влезе кола, веднага го почита. Аз ще го ходя тази. Мукни. Повикаш? Защо не е грал да се облежа? Иначе на мен много впечатление ми направи, че много такива има. Почти всяка една стая. Може да има ток. Не става да се пара. Просто тя ме към Алекс, значи. Аз такова нещо не свърда. Не е също. Да бе по-тихо. Бейо? Тук тази знае да разбира. Беги! Затворя! Беги, тръпни се! И само за да на два. Беги, това по-отгоре. Разбутай се вратата. Я, пази я. Затворя тук. Тя сега да може да се затвори. Затвор. Чакай. Добре, никой не е. Аз не виж тук за вратата. Майка, иде бе, вратата. Бегите! Не, аз я тая. Не, фани това. И да те снимам. Ти навсякъде си ости нещата, брат. Ще ги прави сега. Йо, бе. Не, бе. Нека да пробвам. Тя ще е тъмнала. Гледат нейче. Я дай да си ни шута. Гледат сам повече. Виж, бе, Радо. Не, бе, те като минават, това ме гледат. Ще да бият. Чакай. Ще да бият. Ама не ме снимай. Май много е тегава. Къде ти го
Чера горе, бе! Дай сега аз. Да. Иди малко. Така, бе. Беги, Марти, беги. Беги, е тая. Гледай, бе! Не стай, силай! Приятеле, не ми извика полицията, беги. Алекс, осе, Алекс. Алекс, беги. Беги. Не. Нищо не учи надо се. Дай ми просто. Стигате! Стига, бе, Рамо! Си е толкова. Стига, бе. Ще би тук поичал, бе. Мъкни го. Раз се гледай, бе. Рамо! Опа, тук не разгледахме. Разгледахме. Нагоре няма никой, бе. Нагоре трябва да ходим сега. Нагоре няма никой, това. Нагоре трябва да ходим. Просто Бога няма нищо, няма да ходиш. Откъде да се знае, че няма нищо?